Отивам при крипъра. И здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Swampy BG. Тук при мен са... Идвам да си кажа... Опа! Да си кажа името, единия метал е с мен и друг. Не знам какво му е YouTube името, иначе аз реално го познавам. YouTube името ми е Тръмпста. Тръмпста. Как ми мразя тия... Каква думичка искам да им кажа, ама не мога. Swampy, Какво? взим затворите. YouTube името ми е Тръмпста. Да, аз пак... Да, така те раздах, тъй че. Супер. Swampy. Мърша! Не на вас, не на вас, не на вас. О, май го свалих оня аз. Метал, на къде да ходим? Ами то ма без за кеф. Тук можеш каквото си искаш да правиш. Аз ви чакам в това. В недера. Това не трябваше ли да ме убиваш? Искам да ти взема брадвата. И аз съм Тръмпста, не Иван. Извинявай, ама... Много ме кефи брадвата ти, сори, ама... Поне да беше казал. Добре, може да... Она китара брадвата ли? Слушай, такова... Може ли да ме удариш? Така. Не може. Колко много кръв свали. Сори, ама брата не знах, че си ти сори. Как ще се мета? Извинявай, чули? Добре. Къде си да дойда при теб? Трябва да съберем повече хора и тогава в клипа ще стане много брутално. Защо не влизаш просто от това? В затворите, ние сме там. Аз не знам как да сляза долу, аз съм в недера. Добре, слушайте, всички да отидем в недера, нали сега се само... Мен ме телепортна някъде, човек, аз отидох някъде. В замък. Момчета, как да се самоубия? Смени си героя, като натиснеш запетаята. Това знам как се прави. Просто натисни запетаята, смени си героя и... Аз се избирам кой да съм. Слушай, сега, на базата има един портал. Да. Влезни. Да. Къде сте? Нали виждаш, че има един недър портал в базата? Да. Аз си намерих един човек. И такова. Тръпстър, влезни в нашия отбор. Ама, добре, чакайте. Ти можеш сега да влезеш от нашия отбор. Мога ли? Можеш, бързо. Микрото, искам... Влезнах. Слампи, един човек пише в чата, дали си БГ. Хора, къде сте? Аз съм тук. Ела. Идвам. Всички ме следвайте. Как да си покажам чата да ми е по-голям смисъл да не ми се изгася? Не може. Бати тъпото. Ето ни, тук сме двете пайрота, единия снайпер. Ела. Тръпстър. Да. Така, следвайте ме всички. Той е бил българин, това. За протокола не съм Тръмпстър, а Тръмпста. Извинявам. Пък! Чакайте ме. Малата ли падна? Да, за малко да умра. Тук трябва много мазно да джъмпваш. Аз това много рядко го минавам, човек. Бате, как да скочи толкова, бе? Тук клякаш, тук трябва да клекнеш. Да, бе, знам. Сега разбрах. Добре, защо се качваме тук? После ще слизаме по един мост. Да отидете в къщата ми. Имаш къща? Георги така казва. И трябва да му вярваме. Къде ти е къщата, бе? Папи. Не, за малко. Елате са. Всички минавайте от тук. Мерси, че ме бутна, Иване. Ето сега. Защо? Това ти е къщата. Не е негова. Не е там, Георги така казва. Елате. Тук, ако бяхме повече хора, как щяхме... Виж това, Иване! Това е много яко. Кое? Видя ли? Виж ме къде съм. Къде си? Гледай как скача. Просто идваш тук на ръба, скачаш и отиваш напред. Аллах Акбар. Не, шегувам се. Тук в този басейн, според мен, ако съберем повече хора, ще стане много яко, меле. Георги Цецов в момента не са на линия. Не пие, какво си беше, не помня цялото му име. Добре, момчета, аре нещо да правим.
Мом, тук играем на крайница, ако искаш. Аре, как не? Елате за малко, аз мога да ви покажа на тази стая, ама не знам дали е отключена. Лях Акбар. Да не е у нас дискотеката. Какво стана, бе? Не е дискотеката. Будай! Ай, зомби, идвай. Чакай, вие долу под земята ли сте? Да. Айде бе. И да порено е. Кефа са като някакъв олигофрен. Яме, виж ме. Който иска да мрие, да дойде при мен. Как го правиш? Как така се... Ами, виж... Иване, ти ли си? Чакай. Тръмп Стар. Ела. Къде си, възможно? Ме. Да му се изнещо нещо. Ето, виж. Служи си брадвата и натисни Г. Чули? Аз нямам брадва. Г, натисни Г. Имам греблок, имам и някакъв пистолет, който много ме кефи. И аз гледам ти оръжие, само катаната няма. Ела, Тръмп Стар. Кажи. Влез тука. Какво е това? Ми демонстрирай ни какво стане като влеземе тук. Ела е тука. Влезни там, Тръмп Стар. Мазен сама. Ето ви цялата демонстрация, какво става. Алях Акбар. Как ми го взе, бе? Извинявай, аз не видях, ще го повториш. Не. Ама да. Хора, аре на крайница. Окей. Айде, ама трябва да се скрием от Свампи. Ела. Не. Следвай ме. Ама... Аз съм почти там. Не, махни се. Какво стана, бе? Умираме. Защо? Малко ми цепи, извинявайте хора, ама лагът вече... Поне при мен не е толкова малък. Аз па малък. Не е толкова голям. Лекичко ми цепва на мен. Не знам на клипа как е. Със сигурност на клипа цепи много. Да, човек, така на един клип веднъж играя... Това са Тръмп Стар, Я виж. Всеки, който иска да играе с нас, приемам в този сервер, обаче не знам какво е IP-то. Виж тази чанта тук, виж ли? После ми го пратете по скайп, аз винаги го копирам. Никога не. Пращай по скайпа. IP-то после. След клипа ми го пратете, къде го конвентирам да го сложа IP-то в описанието. Кой искаш да ти пратим? О, хора, виж се! Къде си? Метал? Къде си? Алях Акбар! Виждате MLG телепортер. Гледаш ли какво мога да правя с пистолета? И аз го мога. О, някъде тук сте хора! Да, я виж моят пистолет. Ама трябва да бягате от мен, нали знаете, трябва да се криете. Криеме се, криеме се. Така не виждам. Аз ще се скрия като мърши и няма изобщо да ме намери. Защото аз от вас най-добре знам сервера и ще го кажа и на Тръмпста. Свампи? Търсиш ли ни? Да. Така, там сме. Не, това не е отворено, значи не сте тук. Опа. Идем. Свампи? Къде си, бе? Не ли виждаш? Ето те. Тук няма как да ни открие. Къде си? До тебе. Вземи демичето, много мраза. Да, бе, издаваш ни, бе. Трябва някак да му подскажа. Моето експлодира. Къде си, бе? Някъде тук сте чули. Аз съм пред тебе, идвай. Не сте тук. Тук е много мазно място да се скриеш от време на време. Зависи срещу кой играеш, де? Ела е тук. Къде? Ето, нагоре, бе. Хора, аз в момента фарма както си. Не, шегувам се. Виждам те. Свампи, що си на оградата? Аз слезна. Някъде тук са, ей. Точно там сме. Свампи, що скачаш от басейна? Оглеждам се така. Ой, има футболни. Помежду забрах.